Може да си мислиш, че имаш много алтернативи, че можеш да избираш безлимитно. Мислиш, че ти е позволено да нямаш посока. Или пък си мислиш, че всичко около теб се бори срещу теб и просто трябва да се защитиш. А може би пък си мислиш, че отговорността е просто една много надценена дума. Ако е така, най-вероятно си от онези, за които доброто и злото не са нищо повече от различни гледни точки. Мислиш, че е невъзможно същността ти всъщност да е лицето на твоят избор. Готов си да приемеш, че вътре в теб живее един цял космос, далечни хоризонти и безброй мечти, но не си готов да вярваш. Готов си, дори без да се замислиш, да кажеш, че всичко това, което виждаш, има смисъл, но не си готов да вярваш. Но как е възможно да отричаш онова, което е пред очите ти? Как е възможно да погледнеш небето, залеза, любовта, смехът, сълзите и да си убеден, че няма смисъл отвъд, че всичко е просто такова, каквото е? Една щастлива случайност в полза на човека. Кислорода, океана, цветята, най-добрият ти приятел, спомените от лятото, миризмата на окосената трева и онази картичка от баба ти, която получаваш всяка година за рождения ден. Просто безброй случайности. А ние сме просто звезден прах. Не мисля. Бих казала, че светът е твърде необятен и изпълнен с живот и всичко това е само повърхността. Аз мисля, че е невъзможно да се намираме в нещо толкова красиво и да си повтаряме, че ние го създаваме. Мислим си, че като имаме дарба да творим красота, можем да измисляме правилата на този свят. Но ако всеки човек на тази планета измисля правила, тогава може ли изобщо да ги наречем правила? Светът на мрака и светлината единствено биха могли да споделят гледката пред очите ти, но никога не биха могли да си поделят мястото в душата ти. Като същества, на които е подарено да откриват и създават красота, ние можем да я определяме. Можем да я опишем, да я вдъхновим, тя да се роди от нас напълно. Но има неща, които можем единствено да разпознаем и да се доверим. Да видим светлината и да се доверим, че тя води пътят ни. Правилата никога не са зависели от теб, но това да ги разпознаеш зависи напълно от теб. Не мога да живея в фалшивата утеха, че нищо не зависи от мен, че това, кой съм всъщност, не е мой избор. Ако просто за секунда погледнеш през обектива на камерата и отсреща видиш себе си, тази усмивка, щастливите моменти, всички страхове, онази битка, която си споделил само със себе си. Мигът, в който разбра, че си пораснал, защото спря да правиш закуска само за себе си. Отказвам да приема, че така изглежда случайността. Отказвам да приема, че ние сме единствените същества, които са способни да създават смисъл. Вярвам, че за да се посветиш в търсене на смисъл, някой го е заложил на първо място вътре в теб. Но има нещо по-опасно от това да си избрал страната на врага. Когато мислиш, че стоиш неподвижно пред стъклена витрина на магазин, зад която има хиляди възможности и все избираш и избираш. Но пътят отдавна те е избрал. Той отдавна се движи вътре в теб. Но си мълчи, не се издава. Не иска да узнаеш колко бързо те поглъща. Доброто и злото са като севера и юга. В живота екватора не съществува. Там е пустиня. Няма живи хора. Истината е, че ти много отдавна вече си направил изборът в сърцето си. Избрал си страна. В сърцето ти не може да има празно място. Съдбата не се интересува от това дали твоето съзнание е в съзнание. Съдбата просто следва, мълчаливо. Тя няма нужда от твоето зрение, от твоите обяснения и оправдания. Затова и не иска обяснение от теб. Тя просто изпълнява. Знай, че правиш най-категоричните си избори, когато си мислиш, че не избираш. Знай, че нямаш средна опция. Няма празно място. Забрави за това. Опцията е само една. Затова вече няма да я наричам опция или избор, а пътят. Това не е теория или хипотеза, която да подлагаш на философски дебат. Казвам ти, това е единствената истина. Тази истина е по-реална от кожата, която покрива тялото ти. Защо ли? Защото е способна напълно да покрие сърцето ти. Днес аз заставам срещу теб и ти казвам, че трябва да направиш избор, за който съществува само една опция. Един коренно различен път. И това е любовта.
Всичко извън това е нещо, за което нито ти, нито аз, нито изобщо някой човек под слънцето може да плати цената. Никой не може да плати цената за липсата на любов вътре в себе си. И накрая май се оказва, че всъщност нямаш избор. Пътят е ясен. Оказва се, че това е цена, която аз с радост ще платя, защото бремето на светлината е леко, а ловният камък на тъмнината е непоносим. Свикнали сме да отричаме колко свързани и зависими сме един от друг. Когато сърцата ни плачат и търсят топлина, ние ги бием и наказваме за това, че са себе си, че са истински. Посиняваме ги от бой тези сърца. Толкова сме слепи понякога. Станали сме безчувствени и не усещаме, че когато избираме пътя си, всъщност не става въпрос само за нас. Всъщност никога не е било за теб или за мен. Просто любовта не работи така. Тя винаги има свой обект и винаги прилича на нещо. Твоето сърце, твоят избор, твоя път е просто проводник на тази любов. Ти никога не можеш да си нейната крайна дестинация. Има само едно сърце, което е по-велико и за което няма нищо невъзможно. И това е сърцето на Създателя. Ако повярваш, че ти си проводникът, ако сърцето ти е пътят, то знай, че никога няма да запустее. Защото там, където има път, има и живот.